Военен инцидент в Ормузския проток тресна световните пазари на петрол. Тегеранско време 3 часа и 17 минути, 13 юли 2026 година. 20 крилати ракети Томахоук пробиват иранското въздушно пространство едновременно, изстреляни от разрушители на американския пети флот. Това не е учение. Това е началото на нещо, което светът се страхуваше от десетилетия и се надяваше никога да не види. В следващите часове ще станете свидетели на хронология, която ще промени Близкия изток завинаги. А въпросът, който ще ви преследва до края на този разказ, е прост. Кой всъщност натисна спусъка първи и можеше ли всичко това да бъде избегнато? Нека тръгнем от самото начало, от момента, в който напрежението между Вашингтон и Техеран премина точката, откъдето няма връщане назад. Първата вълна удари е насочена срещу подземния ядрен обект във Фордо, заровен дълбоко в скалистите планини южно от Кум. В 3 часа и 17 минути тегеранско време F-35 изтребители, излетели от базата Ал-Удейд в Катар, пускат управляеми бомби JDAM с проникващи бойни глави, докато стратегически бомбардировачи B-2 Spirit долетели директно от континентална територия на САЩ след над 15 часа полет с презареждане във въздуха, освобождават товара си върху вентилационните шахти на комплекса. Иранската противовъздушна отбрана, разчитаща на системи C-300 и местно разработения комплекс Хордат-15, успява да прихване само 7 от общо 23 навлизащи цели. Резултатът – тежки повреди по централните центрофуги, а по неофициални данни загиват 11 техници на смяна вътре в комплекса. Отговорът на Техеран не закъснява. По-малко от 4 часа по-късно, в 7 часа и 2 минути, иранските революционни гвардейци КСИР изстрелват серия балистични ракети Шахаб-3 и Фатех-110 към американската база Ал-Удейд в Катар. Част от тях са прихванати от батареи Patriot, но поне 3 достигат целта, засягайки хангари и складова инфраструктура. Паралелно, бързоходни катери на КСИР започват да преследват търговски танкери в тесния Ормузски проток, точката, през която преминава почти 1/5 от световния добив на петрол. Един панамски танкер е обстрелян с ракета клас Земя-море и избухва в пламъци на около 12 морски мили от бреговете на Бандар Абас. Целият свят затаява дъх, защото Ормузският проток не е просто морски път. Той е артерията, от която зависи енергийната сигурност на цели континенти. Третата вълна на ескалацията идва на следващия ден, след обед по местно време. Самолетоносната група начело с USS Дуайт Д. Айзенхауер, разположена в Арабско море, изстрелва нова серия Томахоук крилати ракети срещу командни бункери в покрайнините на Техеран и срещу радарни позиции близо до Исфахан. Едновременно с това, безпилотни МК-9 Reaper извършват прецизни удари по мобилни пускови установки на КСИР, засечени да се придвижват в пустинните райони около Кашан. Иранската страна отговаря с рояк от над 50 дрона камикадзе Шахед-136, изстреляни към петролни съоръжения в Персийския залив и към позиции на американски съюзници в региона. Пожари избухват в рафинерията в Абадан, а стълбовете черен дим, издигащи се над комплекса, стават символ на този ден в международните медии. А после идва четвъртата, най-опасната вълна – моментът, в който целият свят замръзва в очакване. Иранска подводница от клас Гадир, действаща скрито в дълбините на Ормузския проток, изстрелва торпеда срещу разрушител клас Арли Бърк, патрулиращ в защита на търговските коридори. Ударът е отбит от системите за близка отбрана на кораба, но инцидентът е първият пряк опит за потапяне на американски военен съд от началото на конфликта. В отговор, американското командване в Пентагона одобрява незабавен ответен удар – A-18 изтребители, излетели от палубата на самолетоносача, поразяват бреговите ракетни батерии, отговорни за прикритието на подводницата, разположени близо до Бендер Абас. В този момент аналитици по целия свят започват да говорят на глас за думата, която никой не искаше да произнесе – пълномащабна война.
Докато бойните действия се разгръщат по въздух, по море и по суша, зад затворените врати на щабовете се случва друга битка. Тази на решенията, вземани в реално време, всяко от които може да промени хода на историята. В Пентагона, съвещателната зала на Съвета за национална сигурност на САЩ, работи денонощно, оценявайки всяка следваща стъпка с ясното съзнание, че една грешна калкулация може да доведе до конфликт с мащаби, невиждани от десетилетия. В Техеран, Върховният съвет за национална сигурност на Иран заседава в защитен бункер под столицата, обсъждайки дали да отговори симетрично или да ескалира допълнително чрез съюзническите милиции в региона. И тук стигаме до един от най-трудните въпроси на този конфликт. Трябва ли Иран да отговаря със същата сила или сдържаността в такъв момент е признак на сила, а не на слабост? Историята познава примери и в двете посоки, и никой отговор не е категорично правилен. Докато военните машини движат фронтовете, обикновените хора в Техеран живеят съвсем друга реалност. Столичното метро, обикновенно пренаселено с работници и студенти, се превръща в импровизирано убежище. Семейства с деца, увити в одеяла, слизат под земята при всяка сирена за въздушна тревога. На излизащите от града магистрали се образуват колони от коли, дълги с километри, докато хората се опитват да напуснат столицата към по-безопасни провинции. Репортажи от улиците показват опашки пред бензиностанции, изпразнени рафтове в магазините и тревожни лица, вперени в небето при всеки далечен тътен. Тази картина е нещо, което много от нас, дори тук в България, познаваме твърде добре от собствената си близка история. Усещането на несигурност, когато не знаеш дали утрешният ден ще донесе мир или ново изпитание. Питам се дали не сте се замисляли поне веднъж какво бихте направили вие, ако трябваше да решите за секунди дали да заведете семейството си на сигурно място или да останете и да чакате новини. Първите официални данни за жертвите започват да се появяват през втория ден на конфликта. По иранска информация, загиналите сред военния персонал надхвърлят 70 души, а сред цивилното население поне 23, включително деца, ранени при удара близо до жилищен комплекс в покрайнините на Исфахан, разположен твърде близо до военен обект. От американска страна официални източници потвърждават загубата на един изтребител F/A-18, свален от иранска противовъздушна ракета над Персийския залив, като пилотът е катапултирал и е бил спасен от спасителен хеликоптер. Иранската страна твърди, че е прихванала над 60% от навлизащите крилати ракети, докато американски военни анализатори оценяват реалната ефективност на прехващанията на не повече от 40%. Разрушена инфраструктура включва поне 3 петролни терминала, 5 радарни поста и 2 командни пункта, засегнати частично или напълно. Реакцията на останалия свят не закъснява. Организацията на Обединените нации свиква спешно заседание на Съвета за сигурност още в първите часове на конфликта, но заседанието завършва без консенсусна резолюция. Вето правото и дълбоките геополитически различия между постоянните членове правят всякакъв обвързващ документ практически невъзможен. Русия призовава за незабавно прекратяване на огъня, но в същото време запазва мълчание относно собствената си позиция спрямо Техеран, с когото поддържа стратегическо партньорство. Китай, чиято икономика зависи в голяма степен от петролния внос през Ормузския проток, изразява дълбока загриженост и апелира за дипломатическо разрешаване на кризата, без да заема категорична страна. Израел от своя страна привежда в готовност системите си за противоракетна отбрана железен купол и праща на Давид, очаквайки евентуални удари от съюзени на Иран групировки в региона. Съседните на Иран държави – Ирак, Обединените арабски емирства и Оман – затварят въздушното си пространство за граждански полети, а десетки авиокомпании по света отменят или пренасочват маршрутите си, заобикаляйки целия регион. Икономическите последици се усещат почти мигновено. Цената на петрола скача рязко, достигайки нива между 160 и 180 долара за барел. Ниво невиждано от години, което вече започва да се отразява на цените на горивата и в Европа, включително тук, у нас, в България.
Борсите в Азия отварят с рязък спад, а анализатори предупреждават, че продължителна блокада на Ормузския проток би могла да предизвика глобална енергийна криза с последствия съизмерими с най-тежките кризи от миналия век. И тук идва въпросът, който всеки от нас неизбежно си задава пред следващото зареждане на резервоара. Докъде стига цената, която светът е готов да плати за конфликт, разиграващ се на хиляди километри от нас, но усещан директно във всеки наш джоб? Връщайки се към бойното поле, третият ден на конфликта донася нова тревожна динамика. Американското разузнаване засича придвижване на допълнителни ирански балистични ракети към позиции близо до границата с Ирак, а сателитни снимки показват засилена активност около допълнителни подземни съоръжения, за които се смята, че също са свързани с иранската ядрена програма. В отговор, Пентагонът разполага допълнителна самолетоносна група в региона, а слуховете за евентуално привличане на съюзнически сили от НАТО започват да циркулират в дипломатическите кръгове. Всеки следващ час носи ново развитие, всяка нова информация променя баланса на силите, а картата на конфликта, която в началото изглеждаше локализирана около няколко ключови обекта, вече обхваща цялото крайбрежие на Персийския залив. И точно тук стигаме до въпроса, който наистина определя посоката на този конфликт. Къде точно минава онази червена линия, отвъд която локален военен сблъсък се превръща в пълномащабна регионална, а може би дори световна война? Историята ни учи, че подобни линии рядко са ясно очертани предварително. Те стават видими едва след като бъдат прекрачени, а тогава вече е твърде късно за връщане назад. Всеки удар, всяка ответна атака, всяко решение взето в напрегнатите зали на Пентагона или в бункерите под Техеран, тласка света крачка по-близо до онзи момент, от който няма връщане. Докато пиша тези редове, ситуацията в Ормузския проток продължава да се развива с всеки изминал час. Дипломатически канали работят зад кулисите, опитвайки се да предотвратят по-нататъшна ескалация, но военните машини от двете страни остават в пълна бойна готовност. Въпросът, който остава отворен и на който никой за сега няма отговор, е дали следващите 48 часа ще донесат крехко примирие или ще станем свидетели на ескалация, каквато светът не е виждал от десетилетия. А докато чакаме отговора, остава онзи по-личен въпрос, който всеки от нас носи някъде дълбоко в себе си. Какво бихме направили ние, ако се озовем от другата страна на този конфликт, изправени пред избора между отговор и сдържаност, между гордост и оцеляване? Историята тепърва ще отговори, а ние ще проследим всяка нейна следваща страница.